Как да използвате Firefly Q8L? Преди да използвате камерата, трябва да подготвим няколко неща. TF карта със скорост U3 или по-висока. Инсталирайте приложението VPulse на мобилния си телефон от App Store или Google Play Store. Най-новата актуализация на фърмуера за Firefly Q8L. За фърмуера трябва да влезете в две уеб страници. В центъра за изтегляне, в полето за търсене, натиснете Ctrl плюс F и въведете Firefly Q8L, или можете също да посетите този уебсайт. Намерете актуализацията на фърмуера за Firefly Q8L. След като изтеглите актуализирания фърмуер на компютъра, форматирайте TF картата. Свържете TF картата към компютъра чрез четец за карти или можете да поставите TF картата в камерата. Свържете камерата към компютъра чрез USB-C. Бихте ли били така добри да потърсите и да откриете преносимия диск, който в момента е свързан към вашия персонален компютър? Разархивирайте изтегления актуализиран фърмуер и го копирайте в TF картата. Когато в TF картата има актуализация на фърмуера, можем да актуализираме системата на камерата. Натиснете бутона за захранване, за да включите устройството. Моля, имайте предвид, че светлинният индикатор на камерата няма да мига бързо или да вибрира. Ако вибрира, трябва да я изключите и да я рестартирате. Когато устройството се включи, камерата засича актуализация на фърмуера. Светлините не променят цвета си, нито устройството ще вибрира. Само зелената светлина премигва бавно. Актуализацията на камерата приключи успешно за около 40 секунди. След успешното актуализиране, светлинните индикатори на камерата премигваха последователно. Последва вибрация. След като актуализацията на фърмуера приключи успешно, изключете камерата и форматирайте TF картата отново. Изтрийте актуализирания фърмуер от TF картата. Уверете се, че фърмуерът за актуализация на TF картата е изтрит. Свържете мобилния телефон с камерата. Натиснете за кратко бутона за захранване, за да включите камерата. След като камерата се включи, натиснете и задръжте бутона M за 3 секунди, докато камерата извибрира и синята светлина започне да мига. Отворете приложението VPulse на мобилния си телефон. Включи Wi-Fi, моля. Намерете Wi-Fi мрежата с име Firefly Q8L. Въведете паролата 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. След успешното свързване, моля, натиснете бутона назад. Вашият мобилен телефон и камерата вече са успешно свързани. Накрая трябва да монтираме аксесуарите за камерата върху пушката. Във видеото използвах CEF 20 калибър като пример. Ако е необходимо да коригирате позицията на монтаж, трябва да разхлабите винтовете, да пренастроите или да премахнете камерата и аксесуарите.
След като приключим с подготовката, можем да излезем навън, за да използваме камерата. В задната част на камерата има два бутона. Левият е бутонът за захранване, десният е функционалният бутон. Светлината по средата е индикаторът за сигнал. Камерата има три режима. Зелена светлина – режим на запис, светлосиня светлина – режим на забавен каданс, синя светлина – режим на снимки. Режимът на запис е основната функция на Firefly Q8L, който може автоматично да активира функцията за запис чрез засичане на изстрели от огнестрелно оръжие. Сега натиснете бутона за захранване, за да включите камерата. Задните светлини на камерата ще мигат непрекъснато. Когато зелената светлина на камерата свети постоянно, камерата е в режим на предварително записване. Когато камерата остане в режим на предварително записване за 20 секунди, тя ще премине в режим на готовност. Синята и зелената светлина на задните светлини на камерата мигат последователно. Можете да излезете от режима на готовност чрез повдигане или спускане на върха на пистолета. След излизане от режима на готовност, зелената светлина на камерата свети постоянно. В режим на предварително записване можете да активирате функцията за запис чрез заснемане. Камерата автоматично ще запише видео от 5 секунди преди до 10 секунди след заснемането. Това видео записва 5 секунди преди и 10 секунди след изстрела. Ако току-що сте извели камерата от режим на готовност или камерата и мобилният телефон се свързват, функцията за предварително записване няма да бъде налична. Камерата не успя да запише видеото 5 секунди преди изстрела. Тя може да запише само 10 секунди видео след произведен изстрел. Камерата записва само 10 секунди след изстрел. Ако произведете друг изстрел в рамките на тези 10 секунди запис, камерата ще удължи времето за запис с още 10 секунди. Това гарантира, че при непрекъсната стрелба, камерата ще продължи да записва постоянно. Когато спрете да стреляте за 10 секунди, камерата автоматично ще спре записа. Ако вертикалният интерфейс за предварителен преглед на телефона ви е твърде малък, можете да превключите в пейзажен режим. Интерфейсът автоматично ще премине на цял екран. Освен чрез автоматично задействане, можем да включим записа и ръчно. За да започнете запис, натиснете бутона за захранване. Камерата ще започне да записва. Зеленият индикатор на гърба на камерата ще мига. Когато искате да спрете записа, натиснете отново бутона за захранване. Зелената светлина на задния индикатор на камерата вече не мига. Можем също да управляваме видеозаписа чрез свързване на контролния кабел. Външният кабел трябва да се свърже към USB-C интерфейса на камерата. Моля, обърнете внимание, че този кабел се закупува отделно. Не е включено в аксесуарите за фотоапарата. Ако червената точка във видеото се отклонява от траекторията на куршума, калибрирайте я чрез приложението Via Pulse. Прицелете се в чувала с пясък в далечината. В горния десен ъгъл на камерата натиснете иконата с зъбно колело. Настройте координатите на лого Watermark X или EC. След корекцията, излезте, за да видите новата позиция. Чрез няколко калибрирания достигнете идеалната си позиция. Сега вече е много прецизна. В режим на забавен каданс, камерата може автоматично да забави скоростта на видеото. Когато заснемаме бързо движеща се плячка, режимът на забавен каданс позволява видеото да покаже по-ясно момента на попадението. В стрелковия клуб много приятели често стрелят по летящи чинии. Тази функция е много полезна. Тя позволява много прецизен анализ на момента на изстрела. При използването на камерата трябва да се обърне внимание на някои неща. Ако камерата се повреди и не може да бъде изключена, можете да използвате бутона за анулиране, за да я изключите. В случай, че забележите, че светлините внезапно изгаснат, бихте могли да опитате да рестартирате системата. Междувременно, камерата вече напълно успешно се върна към своя стандартен и нормален работен режим. Батерията на камерата е твърде изтощена. Тя ще се изключи автоматично 30 секунди след стартиране. Освен това, температурата на камерата е твърде ниска или твърде висока. Когато околната температура е под минус 20 градуса по Целзий или над 50 градуса по Целзий, камерата ще се изключи автоматично.
Моля, не използвайте камерата в толкова екстремни условия. Когато установите, че камерата не може да записва, моля, проверете TF-картата. Ако използвате карта с скоростен клас под U3, е възможно да възникнат проблеми с записа на видео. Моля, проверете скоростния клас на TF-картата или дали тя не е повредена. Ако установите, че по време на снимане камерата не е започнала автоматично запис, моля, проверете дали функцията за автоматичен запис не е изключена. Намерете чувствителност на задействане в настройките на приложението via Pulse. Чувствителността на задействане може да се регулира според нуждите. Колкото по-висока е тя, толкова по-чувствителна е системата. Ако не желаете да активирате функцията за запис при задействане, можете да я изключите. Предстои да добавим функция за деактивиране в настройките на via Pulse. По подразбиране, камерата се изключва автоматично след 5 минути в режим на готовност. Ако не желаете това, можете да изключите тази функция ръчно. Ако срещнете други проблеми, които не можете да разрешите, моля, свържете се с нас по имейл или чрез WhatsApp. След като получим съобщението ви, ще ви осигурим след продажбено обслужване, възможно най-скоро.